ние сме единствената държава, която градим приходите само от пчелните продукти. Няма такава държава в света. Значи, от 100% ефективност на дадено пчелно семейство, само 30% ползва благата от тези 100%, 30% ползва човек. 70% от труда и ефекта на пчелно семейство отива в екологията, в природата. И основното опрашителна дейност. Без опрашване ни грози, ни хора няма свят. И живи, всяка жива твар и в морето, и на земята, и на небето трябва да има оплождане. Затова, че ефекта от пчелното семейство, на това се крепи човечеството, пък не е напразно, още това е оценено от Айнщайн и казала, че ако няма пчели, няма човечество. Затова, че за съжаление, казвам, вече години наред това нещо не се ценя от върховете. Всички знаем, че да, разбира се, меда е много благоприятен, това е храна и здраве за човечеството, че най-ефтината храна от всичко, но само на празни приказки. Не се оценя нашия труд, защото не трябва да се забравя, че освен, че меда е сладък, има и много сурово жул. Има много тежки случаи, защото от едно ожилване предизвиква, има смъртни случаи. Мисълта ми е, че трудът е непосилен, тежък, това е доброволно еквизиране. Не можеш да работиш по общите, който смяташ, че не го чука. И затова, когато идват при мен хора, винаги ги питам за работа. Алергичен ли си? На времето, може би, вие сте млади, не помните, но по аптеките съществуваше много голяма гама от различни видови лекарства на пчелна основа, на пчелна отрова. Струваше много пари. Всичко това нещо обаче се закри, защото не всеки организъм, човешки организъм понася пчелните продукти. По различен начин влияят. Както сме различни хора, така са, разбира се, и пчелите. И затова, значи, пак има лекарства на базата на пчелни продукти, но те са индивидуални. Първият въпрос, когато се дават, препоръчва се лекарство, се пита алергичен ли си, понасяш ли. Пак да се върнем на... За цената. Защо? Как си обясняваш, че тая ниска цена? Тя много проста работа, миличка. Преди за 10 лева, за 20 лева зареждах 7 литра бензин, сега зареждам 5 лева. 5 литра бензин. Най-елементарното. Аз на ден ходя по 5 пъти в града, обратно се връщам на пчелите. За 20 литра, за 20 лева, 20 лева, като кажеш, това са много пари. 5 литра бензин. И много отиване в града и се връща 2 буркана мед. Как да ги компенсирам? Да не говоря за другите неща. Само това свърши, защото ние сме без коела. По принцип живота е на коела още преди 50 години в Америка. Сега обаче при нас се доказа, че не може без коела. Живота без коела не може, защото то е време. Най-елементарното. Не можем ние да живеем и зато и пак да продължава предишната мисъл, че ние нямаме други приходи. Значи държавата, за съжаление, обръщам внимание, аз много път съм го казвал, ушни приказки са оценя нашата дейност, обаче единственото въдство, има предвид животновъдство, значи накратко казано въдство, пчеловъдството, което не получава абсолютно никаква помощ. Тази зима средната смъртност в България, говоря, е над 40%. Даже има области още по-висока смъртност. В Бургас някъде около 30-35% е смъртността. Значи отделят се пари, не мога да кажа, че не се отделят пари за пчеларството, и то особено от Европейския съюз, но грешна е политиката за раздаване на тези пари. Дават ги за създаване на пчелини. Не за подпомагане на съществуващия фонд. Значи по принцип селско стопанство, как съществува селско стопанство, независимо от правителството, винаги селско стопанство се дотира. Храната не може. Няма по-рисков отрасъл от селско стопанство. Но винаги пък в трудни моменти селско стопанство изкарва в България в най-тежките моменти, още от бурово време и така нататък. Затова, че ние сме единственото въдство, което, пак повтарям, не получаваме абсолютно никакви субсидии. И изключвам подпомагането на млади хора, които искат да развиват пчеларство. Много пари се заделят по програмите, наистина за 3-годишната програма има 22 милиона лева, но те се раздават на хора, които нямат никаква готовност. И при някои от тях 100% има смъртност. Значи много пари се заделят за създаване на пчелите, на пчелни семейства, но те са пак същия брой. Не растат. Не растат, защото грешна е политиката в смисъл, че раздава се пари на хора, които не са чували. Аз и друг път съм казвал и на вашата телевизия, че пчеларството има една, като вис малко звучи, едно време пчелари са ставали даскала, попа и кмета.
Това е занаят, професия на интелигенцията, на културата. Трябва много да се знае, мила. Много е рисков отрасъл. И не напразно имайте предвид, че нещо, което другите няма да го чуете. Вие много работи няма откъде да чуете, освен да идват с контакта с мен. Но най-кратко живеят пчеларите. Защото пчелната отрова се наслагва в организма в черния дроб. Тя не се изхвърля, не се изпикава. Затова, че рисков е отрасъл без помощ не може. За сега, повтарям, не повтаря, тая пролет, понеже смъртността, вече това съзнае цялата страна, не е тайна, че голяма е смъртността. Обещаха ни, че се отпуснат някакви средства за подпомага, за захар, за подхранване и не се дадаха. И то на земеделските производители, които сме всеки един пчелин най-сега може се води животновъден обект, регистриран с идентификационен номер. Съм земеделски производител и изнасям тонови мед в чужбина всяко лято за износ. Значи получава се някаква валута срещу моя труд, но за нас няма. Даже преди аз се шегувах и казвах само за всички има субсидии, няма субсидии за магарята и за парите и за пчелите. А то се оказа, че и за магарята има. Който има магари му дават 50 лева. А пък за пчелите ние дето изнасяме злато в чужбина, защото пчелна мед с друго не мога да се сравни. Нямаме субсидии.